с котката. Ани! Искаш да видиш клипа с котката? О, чек! Много е смешен, бе! Много е смешен! Какво? Моля! Тя е лута! Ана политала. Ма не го качвам никъде, бе. Да, ма не го качвам никъде. Наши и смешни клипове са. Глупавата камелия е луда! Не съм. Стига, бе! Точно ли е? Това не е варена. Чек, много е гадно, като не е варена. Престани. Я ще мразя. Не точно. Не ме брази. Ти не знаеш от гърба, че много боли. Ани, места го боли. Да, бе. Не, бе. вярвам на Анито и казва, че не е.